Здравейте! Днес ще ви покажем как да си направите половин Windsor възел. Първото нещо, което трябва да съобразим, е, че колкото по-дълъг оставим широкия край, толкова по-дълга ще стане нашата вратовръзка. Горе-долу трябва да изглежда така. Започваме, като широкият край на вратовръзката прехвърляме наляво върху тесния и оставяме около 10 см от късият край. С лявата ръка хващаме широкият край и отдолу нагоре прехвърляме през примката. Сега, със същата ръка го прекарваме надясно под тесния край, като сменяме ръцете. Слагаме показалеца на лявата си ръка върху възела и с другата ръка прекарваме широкият край от дясно наляво и го фащаме отзад. Не мърдайте показалеца си. С дясната ръка промушваме пак през примката. Пъхаме го в получената отпред гайка и почти сме готови. Финалната стъпка е да оправим възела. Това става, като държим тънкият край и придърпаме възела нагоре, докато не го издърпаме там, където искаме да бъде. И вие вече с лекота можете да си завържете перфектният половин Windsor възел.